правим една такава пауза, защото в момента минаваме в невегетарианската част. Така. Айде да го направим така. Може дори и така. Въверената да го виждате, да не кажете, че не. Противоепидемична мярка, ограничаваща до 50%, т.е. изисква се 100% от персонала в съответния обект да е вакциниран. Само че вакциниран е някой, на който е приложена ваксина. А нека не забравяме, защото това е много добре надлежно документирано и вече на практика доказано, че това, което ги бучат, не е ваксина. И не е ваксина по много причини, по много показатели, по много параметри, в това число и по пораженията, които предизвиква, и по липсата на защита, т.е. страните, които имат най-висок процент набучени хора, много добре знаете, че като се започне от Израел, са мини там през Норвегия, са мини през другите там изпонабучени, двукратно набучените си се разболяват и си умират доста повече от ненабучените. Да не говорим, че доста повече, още повече от тия, които са проболедували и не са набучени. Така че, за да имаме вакцинация, трябва да имаме ваксина. А това, за което става дума, не е ваксина, въпреки че го навират като ваксина. Предлагат го, рекламират го, изобщо със всички средства ни пробиват главите да си мислим, че е ваксина. Не е ваксина. Ваксина е нещо, което извървя един път. Ако го извърви, защото работата по създаването на една ваксина не гарантира, че накрая ще имаш ваксина. Ако го извърви, това не е тръгнало по пътя, но това, което нас ни бучат и ни правят участници в експеримент, под наша отговорност, с никакви компенсации, по никакъв начин за фирмата, производител на тия баркочи, които ни навират, не е ваксина. Това е първото.